Датата е 12 ноември 2011 година, денят, в който майка ми прави 60 години. Да е жива и здрава. Това са последните метри от изкачването на последният от първенците на 34-те български планини в България. Конски връх в Пенкьовска планина. Айде към Пенкьовска. Тук съм заедно с Валката и с Митака. Митака пуска една вода. Малко трудно стигнахме тъй като е ловния сезон открит. И има доста бели и доста овци. Пукат покрай нас и ни предупреждават, че нещата не са добре. Но сега стигнахме. Дали ще слеземе вече е друг вариант. И друг въпрос. Ако този клип излезе в интернет, значи сме слезли. Айде Пенкьовска. В ляво от нас е първенцът на Земенска планина връх Тичък. А срещу нас първенцът на Кобилска Бели камък. ...34 български планини. От 2005 година ги качвам. Този го оставих за последно. Въпреки че е висок, малко над 1180 метра. Времето е доста мрачно. Ето го. 34-тия български първенец. Ето на мене на котата. Ето го и Валката. Тук сега имаме... Аре, Валка, благодаря ти, че... Ето го и Митака. Ево, Митаче. Честито и почваме отново. Чакай, аз съм ги идвал тук. Тук носиме торта, шампанско. Не, тук е едно от момчета, Жорката, той от всички 34 планини в България. Тя му остана последна върха. И сега сме... Да. И сега тук е шампанско работи. И през цялото време човек някакви стрелци, някакви авджи тук, някакви пернишки групи хвана. Пука човек, стрелят. Мани. И сега сме точно тук на върха, човек, и да правя доста шубе беше на моменти, защото такива заплашваха, бе, вие какво правите, сигурни ли сте, къде ще ходите? Видяхме някакви хора, направо беше бати филм. Гръмни, ама да не помислят, че стрелям. Да, защото ловила да ни ми пречи. Така е, човек, така е. Не, знаеш какви кораби пернишки, знаеш какви с ножови опасвани с това, с патрони. Добре, Жорка, ще чуваме, окей. Чао. Стигнахме живи до тук. По пътеката през Не му деш, аз съм фоторепортера. Това. Ето много сублимен момент. Номер 34. Толкова качествено. Важното, че имаме запалка. Кибрити, запаляме свеща. Не мога да отвориш паза. Това се чуви. Край. Искра пазарчик. Чакай сега, дай ми, чакай, стой така. Това дето го извади. Клещи, керпедени. Вие си носите радици, аз ми останах тъхъм, че го знаеш.
Малко време ми остава така. Остави го отворено на проветрение. Жорка, аз нямам нищо какво ти помогна, че си има един. Гледай се само с фотоапарата и него гледай. Аз ще заснема целият момент на отварянето. Ме ми е интересно какво ще отворя. Това е рода. Това е много важен уред. Номер 34. Изпишне. Не ще. Ай. Три седмици нисам болен, нисам здрав. Айде на здраве, живи и здраве. На здраве. Айде, Жорка, честито. Големи гости, бре. А на тичък, качвали сте се? Там не пускат вътре. Добър е. Това е. Ние връж не мога. Това е. Доскоро и на Сега... Един друг момент. планина и там е подълена. Я да видим тук какво се случва. Нищо не се случва. Тя е запазена, бе. Чакай. Ево варката. Те къде останаха? Мене си. Тоест аз съм в колата. Зеги, тройката поне видях. Тортата обаче е доста запазен. Ево варката. Не знам как се хора Жоро, обаче... Абе, това да не е 9, бе. Какво е? Така е. Обратно. Няма така, че... Така. Значи го забиваш отляво, да. Ето е четворката. Почти на бегом и тук като дойде слънцето е така беше. А като си тръгнахме вече почти се беше скрило там жълто. Ма беше, ще ти пратим да видиш. Ето. 34. Гордо. Заслужи си ги тия 34. Няма колко, 11 години. Доста години. Давай се палката. Човек има за палка. Добре, че има. Имаш и дай направо да падне. Ти се знаеш за палка, добре? Няма човек. Чакай, къде е? В кибрита, бе? Да, видели? Дали го сложи? Значи тук преди години на 6 май се качахме на Дърговден и ние бяхме агне, там до буката. Ама ти си от Дивля. Да, това бяха ниви тук. Сега е възрастната да си. Дивля е като ученик. Много не си спомням бяха тук от Дивля. Батън от всички. Жоре, духа, не знам какво ще стане. Не смееме двамата с Валю. Колко бе? Ще направим. Не може. Не може. Кибрита е... Кибрита е огън, кибрита е Сузуки. Кибрита е Сузуки, да. Чувам тия викат тук, кога се прекачиха тук на върха? Вие за какъв дивеж сте дошли? Готови ли сме да снимаме? То по-пред си било после. Изгасна. Изгасна ли? Не. Чакай да хванем огън. Тоест? Айде. Жоро, бе, чай да включим апарата, бе, Жоро, бе. 34. Ево варката. Сега да разрежеме торт. Абе, Жоро, бе, не може да включим апарата, бе. Режи, не ме бива. Не ме бива, Какво ме биваме? Вземи си го изяш това. Режи на Това яде ли 4. си? Не. Аз си яде. Не се ли яде? Па не знам. Как ще се яде, бе? Не знам. Къде да знам, ли има ни такива си ядат? Не, бе. Ще си ги запазя. Да, пази си. И си ги сложи, нека си. Режи тортата. Айде ми так. Ами то е лесно, Жоре, на 4. На 4 лес. 20 години. Ето тук тази долинка. Ето тук долу има коруби, има една
Ама тук е язовир. Ще ли са да правят за бащия? Долу на реката. Да, по-голем от... са го мислили от... То правеше за Перник водата от тук, да. Опа. Имаш още. И така. Поне е чисто. Еми, чашата ти ми е ритна нека. И е долу. Добре, ама сега трябва панички. Ти сега панички. Фащаш го така. Ето ще ти дам кърпички. Как да го фана? С ножа си го издърпай. Дай една кърпичка, ако Е, сега имаш. ти дам. Кърпички поне имам и аз имам някакви. Той ми е гост. Добре долу, злогош. О, ние обикалям, ония ден бехме нагоре по Витоша Панагова. Там черка, Да. там е съворището. А добре, антената на кое е? Аха, това е там за прекръв, за сървърък, за краището, там няма... Лъжица. На ножа има вивица. Би трябвало. Вади ги такой. Такива предаватели правихме уземен има към Жабляно. Земен също Конски не беше връх. на време. Да говорим, може Първенеца да се на тегли, Пенкьоска се планина. Ето го. Ето е котата. Жоре, не как да ги извадим тия тук. Ако искаш така обратно, нека... Не бе, това бе. И как? Кажи. Ако си специалист. Да, на клечка. А, дай турбата. Дай, аз па турбата. Дай пликчето. Айде, бъди ножа.